Инфраструктурни проблеми бяха основната тема по време на приемния ден на кметският екип. Беше поставен въпроса за обезопасяване на района около улица Нанчо Попович заради шофьори, които се движат с висока скорост. Особено така, ужасно впечатление прави, че шофьорите не се съобразяват и с това, че се движат малки деца с родители по пешеходни пътеки. Даже не спират и на пешеходна пътека. Новата наредба за изкуствените ограничители още не е приета на национално ниво. Докато това стане, общинските експерти от Шумен ще изготвят проект, чието изпълнение да започне веднага след като наредбата влезе в сила. Аз читам, че там е целесъобразно пътеката, водеща до училището, да бъде повдигната, така че да ограничи съответно и скоростта. По отношение на подхода към 6 основно, също пътеката може да бъде рамкирана. Ветеринарят доктор Валентин Атанасов поиска решение на проблема с тръмното стълбище, което служи за подход от улица Марица към общинския пазар. Най-важният въпрос на това стълбище или подхода от Марица към пазара е това, че не е съобразен за инвалиди и майки с деца. По норма, денивелацията, която е допустима за рампи, е 5%. Там обаче подходът е твърде стръмен и изискването не може да бъде спазено. Нормално е подхода за хора в неравностойно положение и колички с деца да бъде от лицевата страна. Тези стъпала и рампата, която е изградена, те няма как да обслужват хора в неравностойно положение. Бяха обсъдени условията на общинския пазар и необходимостта от подобрения, краткосрочното спиране в района, както и липсата на денонощна аптека в града. Нямаме магистър-фармацевт, който да остане 12 часа през нощта. Заплатата, която искат, не е рентабилна, защото те не могат да направят този оборот. А това, което искат от общината ние да дофинансираме, ние няма как да си го позволим. Сред въпросите бяха и довършване на пътя в местността Чаирдере, като кметът увери, че това ще бъде заложено за изпълнение. Нови 11 немски езикови дипломи за шуменски зрелостници. На тържествена церемония учениците, успешно издържали тежките изпити, бяха поздравени с аплодисменти. Сред успешно издържалите предизвикателството и мотивиран да продължи да се развива е и 12-класникът Симеон Маринов. Относно сертификата, наистина в момента сме горди притежатели на него. Някои с пълна диплома, други не, но това няма значение. Надяваме се, че ще ни донесе много успехи и ще отвори много врати. Това ще бъде ключът. Директорът на езиковата гимназия Димо Георгиев изказа гордостта си от успехите на учениците. Езикова гимназия се утвърждава, продължава със своята традиция да бъде водещия център в полето на немския език, разпространението на немската култура, българо-немския културен диалог. Регионалният координатор за немски език Регина Алфденберге връчи престижните дипломи на заслужилите ги с много труд и пожела да се възползват от възможностите, които тя дава. Искам да ви поздравя за вашия успех. Вашите резултати са достойни за уважение и заслужават признание. Признание заслужават и вашите учители. Поздрав и пожелания за много завоювани върхове отправиха към зрелостниците още класният им ръководител Валентина Рашкова и началникът на регионалното управление на образованието Кремена Маринова. Немските езикови дипломи дават право на зрелостниците да кандидатстват без приемен изпит в университети с застъпен немски език. Перфектна организация, отлична дисциплина и много адреналин приключи второто издание на вече традиционното състезание Drag Road 4D край Велики Преслав. Мотористи от цялата страна се събраха в промишлената зона на града, където на отсечка от 400 метра демонстрираха бързина и умения на две колела в различните класове на машините. Единствената жена участничка тази година беше 28-годишната Ивайла Петрова от Варна. От 14-годишна тя е на мотора, а в състезание участва за втори път. Тази година е с машина от 1000 кубика. Просто се забавлявам. Нямам някакви цели като първо, второ, трето място. По-скоро за забавление. На пистата излязоха състезатели с мотори от 600 до 1000 кубика и силно атрактивните чопъри.
да покажем, че можем да организираме подобни места, безопасни за, за шофьорите, безопасни за публиката. Това е като мисия. Програмата тази година не просто повтаря предната, е усъвършенствана. Не може да я отречем обаче, че без подкрепата на община Велики Преслав и специално в името на инженер Янко Иванов кмета, нямаше това да се случи. Организацията е на ново ниво. Взели сме си поука от миналата година за всички неща, които да доведат до по-добро преживяване, на първо място за публиката, разбира се, за участниците. Имената на победителите в различните класове на Drag Roll 4D са публикувани на интернет страницата на състезанието dragshumen.com. Кметът на Шумен професор Христо Христов се срещна с състезатели и треньори от клубовете по борба и карате. В сградата на общината спортистите донесоха медали и купи, спечелени от състезания през последните седмици. Няма да скрия, че в последните месеци успехите на нашите млади хора в различни видове спортове са впечатляващи. В този ред на мисли ви поздравявам за това, което сте постигнали на спортните форуми, в които сте участвали. През миналата година клуба по борба има 15 медала. Една от състезателките, Емел Мустафова, ще участва при девойките на Европейското първенство в Нови Сад през юли. Тази година се движим сравнително също добре. И друго, така, което мога да кажа, че борбата е един от най-българските спортове и трябва да се поддържа, да го подкрепяме, да не го изоставяме. Сенсей Даниел Димитров обясни пред кмета Христов, че в момента в клуба има смяна на поколенията, но въпреки това резултатите са на лице. Преди две години имахме 15 души в националните отбори за всички възрасти. Кадети и кадетки, юноши и девойки, мъже и жени. Сега вече изграят нови звезди, така да се каже. Просто се следва един естествен ход на живота. Част от националите не отиват в други градове да учат, ако имат възможност подновяват тренировки. Но на първо място трябва да разчитаме на собствените кадри, които създаваме. Каратистите обясниха, че полагат много труд на тренировки, за да имат тези успехи. Както при всеки спорт, всичко се постига с упорити тренировки. И човек трябва да преодолее страха, не само на татамито, трябва да преодолее страха и в живота. Като всички успехи се постигат, стига да имаш вяра, късмет. Като излезеш на татамито, няма нужда да те е страх, а имаш смелост да почнеш да се биеш. Да си на първо или на трето място не е важно. Важното е да излезеш на татамито и да се биеш. В края на срещата кметът Христо Христов връчи подаръци на състезателите. Близо 10 000 лева са събраните средства от Великденския базар в Средно училище Сава Доброплодни в Шумен. В традиционното благотворително събитие участват родители и ученици от всички класове. Четвъртокласничката Ваная тази година се представя с няколко сладкиши, които направила вкъщи съвсем сама. Рецептите взела от книгата на баба. Ами сложих лимон, защото кекс е лимонов. Брашно, мляко, яйце и още неща. Някой помага ли ти? Не, сама се справя. Благотворителният базар в елитното училище винаги се организира преди великденските празници. Традицията е повече от 15 години, а събраните средства се използват за самото школо. Подобряване на базата, възможност за закупуване на различни инструменти, носи предвид нашия облик на нашето училище. Интересното е и хубавото е, че тук основна роля имат родителите, които ни подкрепят. Те са вдъхновени от цяла седмица да изработват различни великденски изделия или пък някакви хранителни продукти. По-скоро някакви красиви десерти. Така учим децата да бъдат със смисъл за училището, за отговорността и благотворителността е най-хубавото нещо. Стотици деца и родители предлагаха сладкиши и солени вкусоти, неприлични цени и пак толкова купувачи купуваха и сладко-сладко похапваха от многобройните кулинарни изкушения, подредени на дълги маси в училищния двор. Със събраните средства тази година ще бъдат закупени инструменти за кабинетите по музика.